отзад е феноменално качество. В Будби сервиза. Това нещо му стана. Дали? Ама да това не го ли? Виж как превърта и на втора. Ами... Нико, аз ще тръгам. Абе, няма книжка това. Ама трябва да засили назад да я, колко мога. Или пясне първо. Сега се пише така малко. Ето краси, какво прави горе? Бе? Угасна за бензин. Верно ли? Виж как бавно я спуща назад. А он да се не плъне некъде. Угасна. Не е бензин.